Значи говорим за така наречената нежна революция в България 1989 година. Ами аз бях тук. Тук бях в Плевен, в театъра и тогава все пак бяхме доста млади, с голяма надежда, че нещо ще се случи невероятно. И бяхме с Албена Колева, на Тодор Колев дъщеря му, Неда Кристалнова, на Илка Зефирова дъщеря й. Те бяха тук в театъра, току-що дошли, значи първа година артистки, аз вече бях по-голяма, нали, пети сезон артистка. И непрекъснато ходихме с едно кшелико, имаше такова транзисторче, защото даваха Народното събрание. Ние където си го носихме това транзисторче, за да слушаме какво се случва в Народното събрание. Точно тогава, нали, ставаше въпрос, че самата вечер, когато в 6 часа съобщиха, че Тодор Живков вече не е нали, на поста си, бяхме вкъщи, пак бяхме трите и като го казаха, не повярвахме. После пуснахме телевизия да гледаме, беше много впечатлително. Тодор Живков беше много слисан и чалдисан, така изглеждаше. Но нещата тръгнаха тогава с голяма надежда. С голяма надежда. Очаквахме, че всичко ще бъде... Но после всичко се оказа различно. Точно по това време, значи 89-та година, правихме ето това представление "Страшния съд" на Стефан Цанев. Пиеса. Тогава всъщност беше и последния преглед на българската драма и театър, в който ние участвахме с това представление. То беше много впечатлително. Пиесата се разказва за прокурори, адвокати, свидетели по повод осъждането след 1944 година на невинни хора. Значи 1947 година, когато Народният съд осъжда невинни хора, това е проблема след това в наше време. Тези прокурори, адвокати, които тогава са осъдили невинните хора, как се чувстват. И затова се казва "Страшния съд", защото той идва след време. И тази постановка имаше голям успех. То беше просто на време. Всичко стана на точното време и в точното място. Тогава имаше опашки за билети. Беше много така впечатлително. Георги Черкел беше директор на театъра, той играеше централната роля. Всъщност те всички играеха централните роли, защото общо всички са централни в това, с изключение на моята роля. Аз играех дъщерята на Черкелов, влизах на финал и обвинявах всички, че са се затваряли очите пред истината. Тогава. Сега като гледам, има една приказка, че на Пирандело, че ние само си мислим, че живеем, нищо подобно, предъвкваме живота на мъртвите. Общо взето така се получава. Всичко се повтаря, така периодически, всичко идва с надежда, с така прогресивно, нали, революцията, нали, това е смисъла, че върховете не могат, а низините не искат. Т.е. върховете не могат да управляват по-новому, низините не искат да живеят по-старому. И всичко тръгва уж, че ще променим света, а той света си е все този и все... Аз лично съм все на губищата страна. Така ми се случва. Това мога да кажа, ако нещо по-конкретно искате по този въпрос. Това, което основно беше, че участвахме в тези митинги и походите тръгваха от началото на Старата главна, нали, оттам, както казахме ние, от Бакалов, нали, там беше къщата на Бакалов, значи оттам тръгвахме мълчаливо, стигахме тук до площада и искахме да защитим правата си. После, моят мъж по това време, и той все още е в Перник, в Пернишкия театър, и аз много пътувах. И точно декември месец имаше много големи митинги в София. И аз по това време пътувам, отивам там, нали, в Перник, идвам тук и играя през седмицата и в петък заминавах за Перник. И в един момент викам: Господи, света се променя по такъв начин, толкова кардинално, нали, гледаш по телевизията, в София ври, кипи, там бият се нещо, дигат знамена.
А аз си седа вкъщи, като че нищо не правя. Не съм пряк участник в тази революция, която си беше мирна революция. Истината е, че разочарованието ми сега е голямо. Няма нищо общо тези надежди, които тогава мислих, че ще се случат, лично аз, нищо от това не се случи. Дори напротив. Да, имаме свобода, можем да пътуваме, свободни сме да казваме каквото мислим, но общото ми усещане е за едно опростачване, омърсяване. Като погледнем ето сега, ходейки в нашия град, аз напоследък така съм много гневна, защото ми се струва, че стана много мръсно. На никой не му прави впечатление колко е мръсно. Дори хората, които се занимават с чистотата, нали, метат, те само разхождат тези метли. Аз тръгвам да говоря с тях, да им кажа, че и те тръгват от 10 кладница вода да ми носят защо е така и накрая аз се извинявам, че съм се спряла да им кажа, че не си вършат работа. Такова нещо. Много е обезсърчително според мен. Както защо извадих тази книга, защото Шекспир има един сонет, който е много така фрапиращ. Злова смъртта се казва. На този свят съм сит, достоинства родено лицемерие, нищожества предаващи си вид и гаврата с човешкото доверие. Общо взето, това е моето усещане в момента. Извинявайте, ако съм много мрачна. Не. Драматично. Драматично, защото разбира се, той живота си върви. Дали какво се случва, как се случва, каква революция има, както се казва, сега като погледна хората 42 година, колко много хора са родени, значи и война не е спряла, и 13-та година, Първа световна война, там 17-та, всичко това, хора са се раждали, значи любов винаги имало и деца са се раждали. Но колкото и да върви живота, действително такива събития разбиват много неща. Това, че първо семейството ми се разпадна, не заради това, че имаме, напротив, имаме и до ден днешен с съпруга ми си говорим, т.е. общуваме, значи това са преди колко 30 години. Преди 30 години и си говорим, и се търсим, и се намираме, но самото семейство се разпадна. Той отиде да работи в Перник, аз останах тук в театъра и ето нещата нямаше как. Живота си върви. Ясно. Така, и тук е песимистично. И това е песимистично. Очаквах, че някак си ще се подредят нещата и всеки ще отиде на полагащото му се място. А всъщност не стана така. Оказа се моето лично усещане, че действително колкото си по-агресивен, колкото си по-нагъл, колкото си по-брутален, толкова повече имаш място. Когато си деликатен, когато изчакваш, правиш място, изобщо възпитаните хора като че ли не намериха място. Смисъл, те отначало тръгнаха в Народното събрание, бяха много артисти, режисьори, самия Стефан Цанев беше в Народното събрание, Васил Михайлов, от всякакви, Вили Цанков, от всякакви политически убеждения хора бяха в Народното събрание, в Великото Народно събрание в първия момент. И постепенно всички се отказаха от това, като че ли всички прозряха, че нещо, че те ползват. Лично аз се почувствам и сега се чувствам използвана. Просто използваха моята енергия, моята вяра, както казва Вапцаров, моята вяра в митическите използваха.
употребиха ме. А това е сега от така моите 60 години, като погледна назад, виждам, че е много мъчително. Много е мъчително да бъдеш употребен. Но не мога да дам съвет как да бъдеш на штрек и да не ви се случва това. Трябва човек много да е на штрек в тия неща. Не знам. Мен лично ме употреби системата. И не мислих си, че ще стане по-чисто, ама не стана. Не стана, виждате. И имам предвид чистота и в взаимоотношенията. И направен е един експеримент. Значи, хора в Англия, хора, които живеят, рецидивисти, деца вика убийци, които живеят обаче в един затворено място, където сега тия селища, дето ги има и по София, и тук има такива с бариери, значи всичко подредено, чисто, подстригана тревата, чемширите под прав ъгъл, всичко подредено и спретнато. Значи хора, които са агресивни, отиват в такова място и постепенно агресията изчезва. А хора, които са така подредени, търпеливи, ги слагат в разхвърлено, в мръсно място. И те стават агресивни. Мръсотията поражда агресия. Сигурно и за това ние самите сме толкова агресивни в момента. Непрекъснато виждаме катастрофи, агресия на пътя, агресия. Всеки гледа да бие. Това е невероятно. Ако ние подредим почистено, не знам как ще стане това. Не знам, на хората не им прави впечатление. Това е убийство. Убийство на чувствителността, на националността, на себе си. Това е много страшно, хора. Дано да ви прави на вас впечатление, че е мръсно. Ако стане чисто, и ние ще станем чисти. Значи пред България, ясно, това е демографския срив. Това, че все по-малко деца се раждат и все повече хора напускат страната. За Европа също мисля, че миграцията е много драматичен момент. Странно е това, че значи, българите отиват в Испания, да кажем, отиват в Германия или в Англия, където и да е, връщат се и викат, ма там как е чисто, какви са взаимоотношенията. Връщат се тук и започват да се изхвърлят боклука през балкона. И аз се чудя, добре, отиваш там, виждаш го, ела тук, направи го същото. Невероятно е това, така нихилистично отношение към действителността. И миграцията е много опасна, защото тя изобщо за Европа, демографията също, ние сме един застаряващ континент. Тя и Меркел за това така радушно с надежда очакваше мигрантите да направят, да подмладят нацията, но не знам, тревожно е. Те са хора с друго разбиране за света, за живота, както и при нас го има този проблем с ромското население. Ние не можем да им променим техния така, статус. Просто това си народопсихология. Политиката е мръсна работа. Мръсна работа. Влезе ли човек в политиката, се променя. Изобщо качи ли се нещо в властта, тръгне ли да поглежда по-напред, нещата се объркват. Мръсна дума е политиката. Трябва да си Васил Левски, трябва да си Ботев, но те са умрели, те са загинали, те са си дали живота. Не знам, и явно влизайки в политиката се омърсява човек. Трябва да си Стамболов, ма него го убиват също. Просто трябва да си много принципен, да си много точен, да имаш характер. Не знам кой има характер, не трябва да флиртуваш. Флирта с нацията е популизма, това е убийство. Значи, ако кажеш на народа, вижте, трябва да затегнем коланите, трябва 10 години да живеем като коне, на работа, да почистим, да оправим и след 10 години всичко ще бъде наред. Сигурно
Не съм го чела този плана Маршал, дето е оправил германците след Втората световна война, но като помислиш, като погледнеш филмите, като видиш каква разруха е там и как успяват тези хора да направят, ето, те са направили, как е станало това, значи трябва ни един такъв план. Не знам кой, аз хората на изкуството, между другото, колкото повече остарявам, толкова повече виждам като че ли белите петна в моето образование, в моята енергия, как като че не съм направила това, дето трябва да направя, а пък не знам и какво трябва да бъде. Ей, такива неща ми минават. Тревожно ми е, много ми е тревожно. Първо основно да има някаква икономика в нашия град, да се развива, за да дойдат хората, да си останат тук. Иначе града ни е много хубав. Като тръгвам в посока от театъра към площада и особено когато е слънчево рано сутрин, като погледнеш силуета на този мавзолей, като погледнеш сградата на Сметната палата, нали, на общината, невероятно красив дух. Какво стана? Има една стара градска песен. По Сребърното езеро минаваха полека лебеди. Къде изчезнаха тия лебеди? Нали? Разберете го като символ. Къде изчезна? Къде отиде тази красота? Ето, какво се случва? Надеждата ми е някакси да възродим, да я видим. Като се срещнем с вас по улицата, като ви срещна, да ми кажете добър ден, ние сме плевнали, нали, ние се уважаваме, не плевенчани. По това ще разбереш кога е плевналия. Значи, кореняка плевналия казва плевналия, а пък софиянци казват плевенчани. Тоест, по граматиката е плевенчани, иначе си е плевналия. Хубаво е хората да са някакси по-благи, да не се блъскат с лакти и аз и никой друг. Защото това е пагубно. Пагубно е. Аз и никой друг. Пари, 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 пари. Никога в нашата къща не е имало много пари. Дядо ми беше пенсиониран железничар, значи аз съм се родила, той е бил на 73 години. Дядо ми е пенсиониран с една пенсия, баба ми е била домакиня цял живот. Никога не сме имали... Вечер на Сторгозия живеехме, че къщата беше продадена. Вечер се събираше съседното семейство до нас, които той пък Габровлие, но идваха на гости, сядахме, вадиха песнопойки. Вие никога няма да знаете какво е това. Песнопойката, това са стари градски песни, написани на Спарух Лешников, на кой ли не, и сядаме и си ги пеем. Това никога повече не може да се случи. Какво е това непрекъснато в този интернет? Хора, ние трябва да се общуваме.